Здравейте хора, аз съм Луто и днес ще говорим за нещо супер готинко. Това нещо сурата ще е нещо, може би, на повеждаш клип или ще е част с първия ден от нашата екскурзия, за която ще ви разреша след малко. Та, тези дни имам пред около велик ден, има първата ваканция, знаете, те ходя в чужбина. Ще кажете къде, дестинациите Турция, ще ходим в Истанбул, ще разкарам, между това ще е първото излизане извън България. Ще е супер готинко, интересно, общо са 3 нощувки, 4 дни, 3 нощувки в Турция, в Истанбул, в 3 звезден хотел, ще им къде ще разгледаме всичко. Та, мисля това да е нещо на въвеждаш клип, за кого стана въпрос. Та, днеска е понеделник, точно деня преди тръгването, брал съм багажи, всичко други глупости, триподи, всичко съм приготвил. Първия ден тръгва се в 3.20 в понеделник, а в момента е 5 часа вечерта и се тръгва 3.20 през нощта, което се води 3.20 през нощта във вторник, което е 3 април. Това се води сорта на празник на лалетата нещо от този сорт. Ходи се в един парк първия ден, доколкото видях. Разкарваме се малко. Аз хотелчето и така. Разгледаме доста готинки неща, ще ходим и с пазари, с града като цяло, ще разгледаме доста неща, ще ходим с семейството, главно, макар че няма да сме само ние, това е от туристическа агенция, Sunrise Travel от Плевен, не че искам да я правя реклама, но все едно, защото знам, че са коректни и затова избрахме тях, ще има доста хора, долу-горе на моята възраст, от едно друго училище от Ловеч, Тодор Кирков, доста неща се разгледат, като започнем музеи, града като цяло, разходки, паркове, място за ядене, ще тренираме английския си за първ път чуда среда, ще е много интересно. Просто като цяло ще ни разшири кръгозора, ще се мъча да фащам колкото се може повече с телефончето, ще ви държа в течение и база сега. Тук минахме граничката, всичко беше гладичко, хората си минават, всичко е точно, няма някакви кое-знакви проверки или така нататък, малко се забавихме, тук трябваше да вземем екскурзоводи и така нататък, чакайте малко слънце и така хора, в момента сме на граничката, тук ще разгледаме няколко неща, днеска отиваме на парка, станахме раничко, сега в момента някакъв към 9 явно или 9 и нещо, не съм много сигурен и така хора. Така, заведете, тук е КПП-то, не знам дали имам право да снимам, но това е, аре. ...97% от територията на страната се падат на азиатския континент, а останалите 3% са в Европа. От това можем да съдим, че Турция е предимно азиатска страна, но близостта и политическите и връзки с европейските държави е свързан повече с Европа. Правото море и свързващи го с Черно море, проливите, Босфора и Дарданелите разделят страната на две основни части и я превръщат в мост между два континента. Части на града вече е много по-лесна. По правото море се намират и Принцовите острови. Може да сте чували за тях. Те са 9 на брой общо. 4 от тях са обитаеми, естене, до Принцовите острови за около един. Както забелязвате, вече сме в Истанбул. Това е един най-големия парк, принципно. Има 2 милиона лалета и 108 вида такива. Травмиран съм за цял живот. Този град може да звучи странно, но това е супер голямо нещо, което не мога да се опиша. Просто супер огромни сгради. Просто
А, голям минус, хората не знаят английски. Крам. Мъчих се тука, няколко пъти спирахме и хората не фащат нищо, което е голям минус. Но, друга страна, доста приятничко. Просто това трябва да се види. Тук това в момента е един парк, сега ще покажа. Та в момента това е парка уникално хубава. Просто не знам какво да кажа. Просто всякъде има неща. Супер степена работа. Хора, тук има някаква готина чешмичка. А тук, чакайте видим, това е някаква настилчица. Тази настилка, хора, е някаква супер готинка. Чувствам се като индианец. Това е една бегащата дет за терени. Просто тук нещата са сцепени напълно. Не знам, гледайте колко оалета има. Оалета насякъде. Сцепена работа, чакайте тук да видим. Много ясно. Сцепена работа. И така, в момента сме тук в парка, селфи стика съм, единствения човек с селфи стик, както гледате. Но тук е нещо уникално. Просто тя ще обърна да го види. Просто нещо уникално. Супер неща. Хората се почиват, еми не може. Езерце тук е, там долу е Босфора, както знаете. Супер много неща, има малко минуси, но повечето са плюсове. Има супер много сцепени неща, искам да ви покажа фонтанчетата тук отблизко. Супер спокойно е, хора, никой не ви се занимава с някакви шитове и глупости. Просто уникални неща. И така, вече сме в хотела, всичко е точно. Няма минуси, хотел е хубав, 3 звезди, апнахме перфектно. Яденето беше много добро, агнешки кюфтенца, хора. Изморен съм малко, има добър интернет обаче. Изумен съм от чистотата и доста неща на като цяло. Не знам какво друго да кажа. Има телевизийка тук, шитове. Минуса обаче е, че е само на турски и няма нищо на английски или нещо. Но това не е минус, има климатичета, всякакви такива неща. Както завязвате, 3 лигълца, чиста работичка, климатиче, баца си всичко, телевизика, мини барче, ето телевизика тук, оп, зумариньо, нещо много готинко, както знаете, апнаме, беше супер, като цяло, мога прича на мърша в момента, но това, защото съм уморен, спал съм много малко, но беше перфектно всичко. Голяма разходка, града беше уникален. Изобщо страната не е скъпа, да ви кажа честно. Един голям минус е, че хората не знаят английски масово. На рецепцията обаче важното е, че там знаеха английски и така доста добре станаха нещата. Разбрахаме, всичко е точно. Тук между другото нагоре имаше една жена в нещо сорта на продаваше баклава, това беше не сорта на сладкарница, което беше нещо уникално. Представете си маслена бисквитка с малко оръжчета, като тумбичка на вкус. Това нещо е уникално, хора. Да, денът беше супер, всичко е точно, утре още е приключение и така нататък. Както казах, апнахме. Големия плюс също така, че ресторанта е реално на 5 метра от хотела. 5 метра, което е супер. Това е, хора, надявам се всичко да ви е харесало деня. Чао, чао!